Здравейте хора, в това видео ще правим чаленджа с колелото. Така че когато ни каже колелото, това правим, когато убием човек, съответно въртим колелото. И също така, ако още не сте почнали да ни подкрепяте, може да го направите с този Support Creator в шопа. Когато купувате нещо, така ни помагате на мен и на Мечока. И ако си търсите едитор или монтажист, както искате го казвайте, може да пишете на Мънчо, това му е Дискорда. И нека преминаваме към играта. И така, здравейте хора, вече сме в играта. Сега ще въртим колелото. Ето. Да стоиш само в зона, ако излезеш край. Въртим колелото, като убием човек. Така че сега трябва да отидем в зона и да убием човек там, за да може да въртнем колелото и да го сменим този чалендж. Май ще го направим по-епично, ще бъде извън бурята. Мисля, че сме в бурята. Така че сега имаме време да си утнем. Ама то сега, ако убием човек, дали ще въртим колело? И трябва да чакаме зоната да дойде. Дай да въртим. Добре. Притеснявам се какво ще е второто предизвикателство човека. Вече съм с две помпи. Искаш ли една? Аз съм Мер. Аз съм вече дет. Уби ме. Не го видях, че идва към мен. Много гадно. Първата игра фейл. Направо. Оу. Мончо, май му танцуваш. Да, сега ще въртнем колелото за Мончо. Ето. Не можеш да влизаш в сгради. Окей. Пак върти. Добре. Ние май сме фенове на Комара. Комара, ако гледаш това клипче, със сигурност... Комара ще спечелиш от казинка. Да. Щом ние въртиме. Не можеш да носиш хил, само кил за хил. Бърза игра. Еми хора, почваме втора игра, Play Again цъкаме. И сега ще въртим колелото, като влезем в игра, да видим какво ще се падне. Надяваме се това падане толкова бърза играта. Така хора, в момента преминаваме към въртенето на колело, да видим какво ще ни е първото предизвикателство. Не можеш да хилваш над 50 HP. Значи ще хилваме до 150 шилд. Не видим сега тук какво ще става тук. Имаме някаква жълта ръка. Тук съм, какво се падна? Трябва да хилваме до 150 шилд. Мисъл, не може да хилваме над 50, съответно ние сме на 100. Ще може да хилваме мините до 50. Аз намерих биг шилд, направо го погвам. Има човек тук. Не, убиме на малко. И хора, ако искате да предвиждате бъдещето като мене, може да дадете по едно лайкче и по едно сабскрайбче на клипчето. Не знам как ще му убие този човек. Почвам да върта. Мончо отива на предизвикателство номер 2. И то е, играй само с инвентора от първата къща. Съответно играй с това инвентори, което си в момента. Аз от първата къща имах само това. GGS. По-добре бягай, ако искаш. Не, ще го убия, си върна не. Добре, преминаваме към игра номер... Да, преминаваме към игра номер 3. И аз сега вече сме в игра и ще въртим колелото. Ето. Нека видим какво може да ни се падне. Но да нещо хубаво. Не. Значи при кил трябва да похарчим 200 материал и да строим веднага. Ние с Мончо сме много добри, така че някакво да се случи. Направихме две много добри игри. Разбира се. Със сигурност не сме умирали. Бърза игра. Доста добри игри. И аз така мисля, между другото. Не идвай, приятел, не. Аз съм мъртъв, между другото. Човек, оня ме гони и не мога нищо да направя. Дойде, ще му убия. Мончо! Нямаше как да го убия. Бях с бавния райфъл. Да не го уби? Добре, върта колело. В момента въртиме колелото за Мончо. Значи пам'ятайте се да играеш с инвенторито само от първата къща. Фак! Знаеш какво, дай на работа, май на работа по-добре. Аз ще завърта машинката. Не, колелото, за да кажа. Колелото искаме да въртнем сега. Нека видим какво ще се падне за първа игра. Само и първа игра не е. Не може да носиш хил, само кил за хил. Значи като убиеме човек, може да се хилнем. Так от какво се нагъзила. Мини. Ето в момента хилваме, защото няма да го носа с мен, естествено това мини. Не можем. Имаме скенер. Така ще се хилнем като генгстери. Предлагам ти да намерим някъде оръжие. Аз съм с пистолетче. Чест. Не мога да нося хил, така че го дропвам. Хилваме се. Идвам. Не, взеха ми кила. Той е горе ли е къде? Долу. Помпа намери. Дет! Значи два пъти трябва да завърта колелото сега. Да, за тебе и за мен. Добре, въртим първо колелото за нашия приятел Мончо. Мончо, лъши новини. Да се движиш само с скокове. Ти се движиш само с скокове, а да на мен какво ще ми се падне. Ще видим какво ми се падне. Какво? Чакай. Не може да носиш хил отново. Я виж аз как трябва да се движа. Тук има човек. Знаеш, ще го става да го. Той има един горе. Не, това е. Верно е долу. Позна. Аз още се чувствам малко безполезен. Let's go!
Върти колелото. Вече не трябва да скачам. И сега гледаш точно и пак ти спа същото. Ще видим, че че не е подкупено колелото между другото, а не ново се пада. Чай да видим какво е. Всеки път, когато строиш, пееш нещо. Значи няма да строя. Защо? Си влагам. Мале, като те гледам, така човек ми идва да убия някъде. Човек, ако има. Как си иззиваш сладко хилчетата, седа и те гледам. Ти имаш такова за бягство. Отпред виждам някаква G-класа пред тебе. Горе на хълма. Сигурно няма хора. Те да взема материал. Човек, че искам да билдя. Знаеш ли, че май... Да, там има човек на G-класата. На втората G-класа. Убили го? Ха-ха-ха, качих се в колата му. Пея. Всеки кил правиш танц за 5 секунди. Тоест като убиеш човек, танцуваш 5 секунди. Дай ми, този път си намазал значи. Падна си нещо, което с кеф ще правиш. Аз още не съм намерил човек. Но ние избяга, няма го горе. Я да сканирам. Ми чисте хоризонта като бебешко дуп. Аз се надя да видя човек, че на едно и също предизвикателство ми се падна и тая миналата игра. Малко и дотъпя. Пея. Долу убих някой. Чакай, пак ще таковам. Значи всеки кил танц 5 секунди. Това е за първото, сега за второто. Ще пееш май. Пак ли бе? Всеки път, когато сториш, пееш. Добре, поне тук има хора да ги ръчне тях. Не, моля да оставим един човек. Идвам към тебе. Пея нещо. Май те пеят. Бягам. Идвам към тебе. Пея нещо. Виж сега ти го Къде ми е открадна. колата? Леле, то с някакви ръкавици. Аз пак ще го ръчна. Не, брат, как ще му убие? Дед! Върти за мене. Добре. Значи, когато убиеш човек, трябва да харчиш 200 материал. Добре. Някакви хилове. Това няма да го използвам. Интересно е кога ще убия човек. Крак на едно. Вземи го. Добре. Вече аз мога да върта със себе си. Имаше биг шилд, ако искаш го вземи. Или да хил някой. Не! Да се движа само с скокове. Убих един. Сега трябва да изхъбят 200. Чакай направо ще стоя. 2 пъти ли трябва да върта? Един. Не можеш да влизаш в сгради. Чакай, че почнах. Actually искам да хода нормално. Тук безика малко читна. Не мога да взема материала. На мен какво ми се беше паднало? Не можеш да влизаш в сгради. Ева назад, да не ги бием тия. Нямам нищо за лайт. Внимавай, май ще се отвори. Бие го по краката. Май дропна някакви неща, не знам. То май има хора. Истинските са чак там. Те неща броят ли се за хора? Не. Нямам търпение да убия човек. Отивам да търся хора. Човек, даже май двама. Не бягай, приятел, ти си ми надеждата. На едно е. Убий го. Ме избяга. Зад камъка. Сега ще върта. Учвам да върта за тебе. Всеки път, когато... Чай да видя. Всеки път, когато сториш, пееш. Има двама. Май ще се отърве аз от това предизвикателство, май. Не, убиха ме. Бях на 30. Май научи е 10 пъти по-лесно. Мисля това да е от това клипче, така че оставете един лайк, оставете по един коментар да кажете как се е получил клипът и дали искате да продължавам с Fortnite клипчета или искате да виждате вече влогове. Така че виждаме се в следващото клипче.